Събота е и всички знаем за какво е време. Точно така, TikTok реакции. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, искам да благодаря на абсолютно всички нови и стари хора, които продължават да гледат и са се абонирали. За последните 28 дни сме с 3124 нови абоната. И успяхме да минем онзи рекорд за направени най-много абонати за един ден. А именно 271 на 1 януари. А предният ден сме направили 262. Не знам тези два дни какво се е случило, но тотално сме избухнали. Но макар и този голям бум, може да видите това. Отново процентите на хората, които не са се абонирали, скачат нагоре. Как става това? Така че освен днес да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. За всички нови, отивайте и цъкайте subscribe бутончето. И едни добри новини. Знаете, че от началото на годината до сега съм направил може би 2 лайфа, но утре ще бъда на живо. Но не в Twitch, а в ето този тук YouTube канал, който може да намерите в community таба ми или просто ако напишете името в YouTube. Като цяло мисля, че ще бъде много по-удобно за всички да си бъда тук. Няма някаква конкретна причина, поради която да спра да стримам в Twitch. Също така, след като направих поста, не видях нито един от вас да бъде недоволен. Тъй че утре по някое време може да ме очаквате. Ай, разбира се, може да напишете в коментарите какви игри ви се гледат. А сега, без да губим повече време, да се прехвърляме към видеята. Ай, аз излизам вече. Момчили, да си се прибрал така, както излизаш. Нали знаеш? Да. И той сега ще се направи на пиян ли кво? Точно това. Оп, наляво, надясно. Ай, чао, лека вечер. Какво имаме тук? Оу! Здравей, Рататуй! Какво правиш? Представям си реакцията на човека, когато го види. Пипна го и... Ема пипай! I've invented a new elastica. Я да видим. Добре, ела тука. Да, да. Читър мазен. Е толкова сладичко! А моята хера може само да ме гледа с мазня и поглед, когато хапвам и да иска храна от мен. Милото кученце. Кога е основана България? Уф. Добре, давайте започнем. Моля! Кажи някаква година. Рандом. Сериозно не знам! 1650. 1630. Добре, правилно отговор е 681. Ай, чай, често че... Си по-близко. Така, 1-0 за нея. Продължаваме с следващия въпрос. Колко хора живеят сега в България или по последно преброяване? 8 милиона не беше. 8 милиона? Ти? 10 милиона. Да, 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 да. Да, бяхме наистина 10 милиона, щеше да е хубаво. Така. Според мен сме паднали под 6 милиона вече. Нека видим все пак колко е точният отговор. 10 милиона. Правилният отговор е 6,9 милиона, така че пак си цифра. Моля? То пич се ебава. Това ще го проверя. 6,9 милиона сме били през 2021. Това е според една статистика. Според НСИ или Национален статистически институт сме били 5 милиона през същия период от време. Така че аз по-скоро съм склонен да вярвам на НСИ. В Уикипедия пък пише, че сме 6,5 милиона. Другаде пък пише, че сме се покачили до 6,5 през миналата година. Ела и разбери. Еми не знам, ама бях близо. Остава. Чакай, как защо гледа така? Защо се мръщиш? Че си прави мустаци ли? А, прави си мустаци, как така бе? Е, майка ти като си прави... Вижди. Ева! Засрамиш децата. Ще ги засрамам. Ами ти не ги засрамваш като си правиш така виждите. Ей, такъв баща ще съм и аз. Перфектната жена. Когато реже морковите с зъби. Реакцията на майка му, когато запали велосмака. Милата жена. Чури се дали всичко е наред, май. My neighbors are gonna kill me. Еми да. Stop, it's loud. Oh my. Красота. Какво имаме тук?
Охо! И сега ще получи пранк на пранка, нали? Я да видим. Ау! Заминай лаптопа. Рип. Е, не! Ама еднакво го правят и двамата. Ум, нос, трес, аора! Майко, мен би ме било страх, често казано. Ами ако тръгне да те хапе? Не знам, брат, ти си ненормален. Това изглежда все едно дявола да е тук до мен. Да ми ръмжи така и аз... Бойц, бойц, бойц! Не! Какво прави той? Играй Майнкрафт! И тя! Готви, пере, чисти, мие, танцува. Друго? И аз пак така нагло питах даже и друго. Оле, мале, ця 100% си го хванала само за лошата реклама. Няма как да не ти помага. Ако не, стигана по главата. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Една кутийка. Какво? За 14 февруари поздрав, не се притеснявайте. Добре. Мили господи, моля премахни всичко фейк от живота ми. Да. Ери побувки. Когато се къвеш тях за първи път и трябва да ползваш неговите продукти. Сапун за ръце, четка за зъби и паста за зъби. Няма никаква козметика. Салам алейкум. Do you want to have some fun? I have a gynecologist appointment in the morning, so I want to stay fresh down there. Аха, ще ходи на гинеколог. Do you have a dentist appointment in the morning? Оооо, обаче няма час за зъболекар. Have to go. Задъра. Почвам да бегам. И оттам охраната се засилва и да не казвам какво следва. GTA San Andreas в 25 секунди. Давай! Дали ще го направи? Почти го издокара. Ау, брато, убиваш ги. Красота! Мама мия! Обожавам да слушам такива неща. Това е най-интересният хотел, в който съм ставала. Това е стаята и си цъкаш картата и влизаш вътре. На цена от 15 лева е, но когато дойдох на място пише, че даже е 10, така че това е 10 лева. Влизаш вътре ми и това, си пускаш много просторно. Там. Това за представлява 10 лева... капсулата. Имаш си даже нормално. И телевизор. Това са абсолютно всички функции, които притежава. Има климатик, най-различни интересно. Лампи. Силно се надявам да не ме хване клаустрофобията. Абе! Това е най-интересният. По принцип да, ако си за един ден и само за спане, то окей. Ама за малко повече и няколко години разпия в такова нещо, май не бих издържал. Колко пъти в седмицата правите секс? Аз ще ви кажа, значи правим секс в понеделник, сряда, неделя, понякога в събота по изключение, но рядко се случва. Аха. Ти си ти откъде изобщо знаеш кои точно дни правим секс? Еми, защото във вторник ме боли корема, в четвъртък ме боли главата, в петък съм много изморена от детето и искам просто да се легна и да се почивам. Аха! Не е нещо да добавя? Не, аз въобще не знам някой да прави секс. Аз си правя всеки ден. Колко пъти в седмицата? Той си прави всеки ден. А, какво е това? Я да го бутна. Оп, то опа! Падна. Какво намери ти бе, я да видя аз? Е, бухи, това е жестоко. Нали? Учил под хладилника. Какво? Задължително гледайте това преди да си вземете котка. Доста неща ще ви изчезнат или ще бъдат на земята. Олелей! Финиас! Но ако беше истински човек! Знаете, че и такива неща обичам доста да гледам. Нека видим какво ще го направят. И сега, 3, 2, 1. Бе, не ми се иска да го виждам това нещо на живо. Който познае коя песен е изписана с емоджита, се спечели излитане с балон от макарон. Ууу, а какви са емоджитата, я? Чаша червена.
червено вино, луна, устни, вода. Вино, луна, устни, капка, забранено. Добре се ориентира с червеното вино. Стари български хитове, кръчмарски песни. Абе, срещам се с някакви неща, обаче не съм много сигурен. И червено вино. Шампанско и сълзи? Но... Така, добре, добре, по-топло става. Тук съм пълен букаш. А червено вино, какво го правим, бе? Пием го, пием червено вино вечерта. Николета не успя да се справи с нашето предизвикателство. Въпреки това, ние ще й дадем една утешителна награда. Това са три спускания по въжен тролей. Който познава добре. Коя песен... А я да им в коментарите. Червено вино с още пих и капка не остана. А не съм единствения, който е казал шампанско и сълзи. Иначе песента е червено вино с още пих на Християна Ботева. Това май не съм го слушал. Кой си ти? Аз съм чеченица! Оле-ле! Аз съм чеченица! Ама и той дойде! Аз съм чеченица! Ахмат сила! Малко май насра. Аз съм чеченица! Хайде да ти правим татус. Я, Стефи! Не знам коя. Така, да. Съм вече проститутка. Много са. О, пичове. Какъв ли ще е следващия ти татус? И вчера бях тук. Готия те иска. Правихме това. И днес ще правим това. И понеже пискам като ученичка, съм скрена. На скрен. Рамото. Ами нямам обяснение за този феномен. Интересно. Адекватно. Къса. Добре. Мрънкам, че искам да си ходя, че не искам да правим сега тук. Интересно ми е да видя крайният резултат. А, не? Толкова на клипа обещаваш на хората, не искаш да правим това. Май няма да издържи! Ето тук ме последите за част 2. Еми другата седмица може да го видим. Да. Моля че са! Фани го ще го изтърва! Фани го бе! Няма никога опора! Някой ще чисти! Айде де! Раз! Не е снимал какво се е случило. Ако ме усъкати на пана шелбия, казаха само връхчетата, груминг. Нищо друго да не е. Само връхчетата. Да взима, а така да се види дългия крак. Тия тъпчета искат тъна крак. Фред! Няма проблеми, без това екстеншена ще го покрия, пък мога нали? Да три пласта. Маникюра този път махам го, защото на ден така си ядосах. Рави да взема ключовете и не мога да се отключа вратата от това. Петмол! Значи... Добра реклама! Доста забавно се е получило. А как можа да ми забравиш касетофона, бе? Валя, не те срам! Е, това е! Викай силно, тук никой не става познава, викай! Да ти държат главата! А как можа? Ей, това е истинска любов! Дам 5 лева или да ги отвои да ги дам на някой друг. Отвъй ги дам на някой. А така. Ти дам 10 лева или да ги отвои да ги дам на някой друг. Нали? 20 лева или да ги отвои. Опа. Трябва да ги отвоиш 40 лева или да ги отвои. Това пич май ще задлъжне, е тежко. Ти дам 80 лева или да ги отвои. Никой май не иска да ги вземе. Трябва да ги отвоиш. Сигурен ли си, това са много пари? Да. Нали? Вече започва се притеснява. Това са над 100 лева или да ги отвоя и да ги дам на някой друг. Отвоявай. Ти си 20 лева. Отвои ги. Искаш ли да ти дам 4720 лева или да тегля кредити да ги дам на следващия човек? Няма как да спра тук, брат. Не, можеш да спреш. Отвои ги. Искаш ли да ти дам 151,400 или да ги отвои ги. Е, братле, здрасти, искам да ти дам 1,208,320 лева. А, супер, има ли някакво предизвикателство включено? Може ли? Отвои ги. Искаш ли да дам 5 лева или да ги отвои? Еми, и бъбреците няма да помогнат, ако ги продадеш. Кво е това? Да вкараш и да изкараш. Може. Ами, добре. Поси малко, за Коледа ще пораснеш и ще заколим. Дано гръм да те удари преди Коледа да ми се размине. О, я стига. Какво си малко, за Коледа... Размислите на прасето и човека преди Коледа. Шампу. Шампу. Само момчета ще разберат. Я да видим. Какво имаме тук? Добро утро! Ох, приспа ми се и на мене. Ех, заразиме мизерник! И сега всеки един от вас, който гледа, започва да се прозява мазничко. Я да видим. Лува джапанките. Опа, нещо криви. Е, не стига, бе. Аз не сетих. А вие сетихте ли се? Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакция, не забравяйте да разчупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка.
Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да напишете долу в коментарите утре с коя игра да започнем. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!